разходоволен ли си? Ако не излезе отпадък от членството на Консилийската комисия. Заповядай, Стефане. Да, категорично още следващия клиент ще получи наред от служба. Вчера обявихте, че е отпаднал от международните съди. До къде стигна, той каза, че не е пускал такава молба. И кога... На този въпрос в момента аз не мога да отговоря, тъй като не съм видял каква молба е пуснал до нас, още има ли такава молба. Но международните съди, нашето предложение вече е факт. Сами разбира, че ако прибавим което да има и да отекнем другото име, ставаме за смях. Още повече за смях. Вероятно такава молба е постъпила в съдийската комисия в стария състав. Не беше докладвана на господата от изпълнителния комитет, за да взимат отношение. Аз имам списъка, който комисията е предложил и той беше изпратен, както знаете, още онзи ден, защото срока изтичаше. Така че господин Ристосков не е в този вариант на международните съдии. Независимо, че господин Потучанов обяви пред вас, той ще бъде действащ съдия в България. Въпрос е публичен. Да, заповядай. Първо искам да кажа, бяхте да видите този прословут запис, заради който се стигна до тази среща, в крайна сметка. Някакъв коментар на събитието около Иван Райков. Камене. Дали евентуално ще бъде изваден от изпълкома. И от тук нататък ще има и отново международни съди, както чужди съди, както за този, за Левски. Запис никой от нас не е виждал и мисля, че не е редно ние да виждаме такъв запис. Но знам, че този запис е предоставен в прокуратурата и единственият, който може да се произнесе по ответственост на този запис, са компетентните органи, след направата на експертизи. Ние работим с факти, с фактология. Неприятно е като факт, което се получава. Всичко това, което става в държавата, с задържането на нашия колега, ние нямаме кой знае колко голям избор. Значи да бъдем критикувани България за това, че не правим нищо и във футбола или толерираме нещо, което не е редно, няма как да стане. Моето мнение е това. За процедура, статута на господин Леков. Значи господин Леков не може да бъде освободен от изпълнителния комитет. Това може да направи само конгрес. Предстоящия конгрес, вижте, присъствате. При всички случаи, поне така аз считам, че две трети от състава ще бъде подменен. Боби прецени, че трябва да има конгрес, ние го подкрепихме. Мен не ме преценява появата, т.е. че ние ще правим конгрес. Допуснали сме грешки, направили сме и доста неща. Въпрос БНТ. Знаете, в момента не мога да отговоря за това, защото не знам съдийската комисия какво ще предложи. Всяко нещо, което е разумно като вариант, аз съм по принцип човек на разумния компромис. Ако считаме и приемем, че трябва да бъде, ще бъде направено. Калин Катев, национално вредо. Само не давам за чуждите съдии. Какво ще има изпълкома като цяло? Изпълкома във вторник не се произнесе по този казус, обсъждаше се, оставиха за следващото седание и самата комисия да прецени да не предложи. Винаги ще се съгласуваме какво да правим. Аз лично съм против чужди съдии. Но има решение на изпълнителния комитет, когато двата клуба искат да се кажа, че да се види. Така че ние не можем да обвиним. Този смисъл действа се по съществуващата наредбата, промена не е. Не, последното решение на изпълкомато не е в наредба. Решението на изпълкомато беше от лятото такова. Не се работи. Катев, национално радио, заповядайте ли. Съдите казали, че разговорът бил откровен. Имате ли сериозни претенции към вас, към ръководството на футболните съюз или примерно към някой от президентите на футболните клубове? Той е като скачените съдове. Президентите на футболните клубове и футболните съдии, и ние като ръководство. Никой от съдиите в интерес на истина да не каза, даже няколко пъти беха подкани, кой ги натиска. Варо даже каза, че 30 човека са му се обаждали от колици пътуйки за отделен матч. Нито той посочи имената, нито те казаха кои са тези хора. Вижте, натиск винаги ще има навсякъде. Аз мисля, че ще успеем да направим този знак все по-малък, минимален. И съдиите ще почнат да свирят. Определено имаме съдии, които могат да свирят. Има и такива, които не могат да свирят, защото са попаднали съдийство по някакъв друг принцип. Просто принципа за подбора на съдиите не е бил достатъчно добър в момента. До сега поне. Говоря за след 2006 до сега, от лятото. Вероятно са имали предвид разговора помежду им в отсъствието на човека на изпълкома, че е преминал така. Няма информация за него. Може ли така да било? Продължаваме за въпросите. Заповядай, Стефан. Господин Потучанов, казахте, че наградите ще бъдат разпоръставани от вас. Означава ли, че отново, както преди време, сте гарант пред обществото за съдийство в България? Това е решението на изпълкома и да се надявам, че оправдава решението и доверието на колегите си. Мисля, че през 2006 се справихме проекта. Аз така поне мисля. Моля? Какъв ще бъде вашия пост? Аз съм член на изпълкома, който наблюдава съдийската комисия.
После. После няма, после че не спокойно. После е Кришна Партичани. Горе, ако се въпроси. Може би... Асене, има и други колеги, които... До конгреса ще продължи. Какво ще е на конгреса? Слушаме БТА и вие. Последни два въпроса, заповядайте. Значи не знам кой е оказвал натиск на Александров, поне на мен не ми е казвал кой ми е оказвал натиск на Александров. Знам, че на мен никой не може да ми окаже натиск. И това бъде сигурно, че е така. На мен никой не може да ми окаже натиск. Дори президента на страната. Петя, очакваме последния въпрос. Към господин Попов, планова повече позорност за тази конвенция на УЕФА, тя все още не е подписана от ДТС, защото практичният председател беше казал, че е подписана и даже очаква финансова помощ от УЕФА. Конвенцията още не е подписана и не мога да се обясня защо така ви е казал. По конвенцията се работи, има няколко точки, които трябва да се приемат и да се разработят мероприятия за изпълнението на тези точки. Едва след това ще бъде подписана и едва след подписването на тази конвенция ще може да се получи специалната помощ, ако мога така да я нарека, помощ от УЕФА за помагане, развитие, квалификация и обучение на съдийството в България. За сега все още не е подписано. Колеги, благодаря ви. До нови срещи и закриваме този клип.